Avete coração caliente Ivanov nesse grande e nesse ponto Ivanov por aí já na rede só que é 2016 tava grana tudo от e o bor que se tu que sabes que o bor от испанска телега Валега é que o Ivanov que veio nisso que agora prova carta na tableta mas tá cá o que eu coloco o bor da vezem. Аз в на моята вътре се правя мъдра, затова не мога да кажа мъдра. Атлетико дай, че да видя. Инкризима. И се пада... Тук ми се обърна крема. Отдавна не съм качвала да знам хора. Искам, отново казвам, не знам за хора. Казвайте игри в коментаря. И ще снимам на чах. С това... Моля, покажете. 2, то е 0 и обществено 2 на 0. Пак! Гледайте сега помпа. Апа, не можах. Добре, хора, вижте. Винаги ме бият. Бият на телефон, откакът игра. Те, че може би сега пак да ме бият. Йелло! Хора, няма как да ги бим толкова слесно. Реал Мадрид са по-лесно, пък те направо... Мечтите ми за мисля. Малко... Вие го знаете. Казвам съм в милиарди клипове! Вижда, че много се си... Не! Ще ме късам. Много съм добър на играта, но се... Така... А, ред мила злато взема. Направо ще го къртя. А, почваме. Се загледах тук. Айди, гаскай! Ау! Бас хетчо, тъде му ударих. Абе, защо лариш? А, с рекламата ти смута. Излязах. И това ще бъде легол, няма да я кара. Йес! Хора, ако клиповете ви харесват, абонирайте се. Ако искате поредица, дайте лайк. И пишете в коментарите, за да първи. Като спусна света. Що кажа, че сигурно на Майнкрафт или на Iron Fist. Тази игра ние знаете, снимам я с... А, игра я с Тодор Танев. Много интересно. Ще го чувам. Ще бъде много интересно, просто много забавно, много забавно. Имаме едно място. Ще сложа... Това е грата! Ето, бием първо. Върто по време. 5-2 и сега е ред на второто по време. Ето го и второто по време. Това може да се кажеш втори мъж, защото почвам много. Така си е направено. Не знам как да му викам второ по време. Втори матч, ама аз му викам второ по време. Ето че Гризман бележа с глава, но после се опитам да върна гол, но не успавам, после но глава не успавам. Не. Правилно. Сълто е много много като не е там горе това. Ти е много. Еха, значи. Аз ми бях тая топка, как бе. Не може да спред тая топка, като ми ти ори бив. Не, сега ще е бомби. Не! Хора, извините, ма сам, че е много напрегнато. Не, няма да ма бият. Не. Да, не. Хора, не мога да повярвам. Направо ще се гръдна, как ще се гръдна? А, ретри втор повърни. Чуй, не ме взема нищо. Сега ще го убила. А, шо? Спока ме. Ари, бе! Нали ме отбърчиш, бе? Ари, бе! Риба такава. Иди, скачай. Ари, айде. Ех, няма. Значи,
Извините, ама че кашлям, ама съм болен. О, не, фак! Ето да лежим! Але сега като е спомпа, аз мога да му я пръска. Каза ли, и няма го. И гледа сега. Хахо, гол, принайди ми, няма шанс. Ще влезем в Атлетико Мадрид, хора. Не, фак. Няма да влезе, не. Хора, дали ще влезем в Атлетико Мадрид? Това ни го решава. Не! Па! Няма, пак ще ритна. Тото е... А те гледай сега. То с пъча бия обещан. Ай, той се обърна екрана и го правих. Той е шо бил вече. Не. Fuck you, bitch. Молкове, то сгрижи много бъл. Абе, ковачница, бе, бас. Хора сега, той ни шанса за гола. О, как? Хора, той е... Тая сила никога не се пресечавате. Хора, аз съм нещо като валяха с огромната. Абе, как? И вече се ядоса, хора. Виждам с формата, както по принцип играя. Йо, врто! Айде. Няма да бъдем. Айде, хора, бъдем в Атлетико Мадрид. Влизам и казах! И сега ги бим на 4. Казах, че заради ваша победя. И ето, че и победих. Така. И сега вижте. Ах! О, добре, значи винаги как ми е бърни и не идва да се гръмна главата, хора! Мани го той е! Оли! Махай го! От мене! И хора! Добре дошли в Атлетико Мадрид! Сега ще играм за купа. Така. 16-ти минут. Така, ми се намерим. Не. Ай, тук има. Ето ме. Я имам злата ми. Колко злато имам? 4 злато, пък той струва 5. Кога го издених той злато? Еми, хора, никой не знам. Явно тази слай най-силна. И тая е много силна. Тая не е много силна. Да, така си злата да спотя. Лата не бъде силна. Той после се го подобрям, като се бъра повече. Тая грита ми е играл 100 пъти на телефона на леля ми. И там съм имал много пари, ама така нямам баш толкова. Айде, къртим ги. Спортинг и хон също така са ги направили много силни. Може да направя клип, че Тодор... След този... Така... Прескочи, мама! Ей, прескочи, ма! Не! Ех, значи...
Cristiano. Ora tocca a me qualcosa qua. Non è quello qua. Ma io sta bava vediamo. Questo è il racchetto. Слушай, сыграла со мной дело. Я не знаю, у меня проблема, что такое... Да, не надо, как бы. Да, хора, другие почты... Такого. Другие почты положим. Что ж, такого нету такого. Тогда вам все клипы я хорошо. Тогда дайте лайк, абонируйтесь и не забывайте. Так, пусть это крутится, дайте лайк и забрать, да, продолжите игры. И твоя штаба лесочка тоже клип. Чао.